колеги, казвам се Петър Ламев, фотограф съм. Тук сме се събрали да я представя още няколко от новите ни продукти, които влизат на пазара, вече влязоха на пазара. В серията Spirit са двата и единия в серията Deck Professional, който е ефект травертин. Ще започнем с него, като той е малко по-сложен, да го кажа. Тук има две предварително нагласени плана. Може да съкратим времето за чакане, защото просто се чакам с съкъл. Какво трябва да знаете за този продукт? Този продукт е готов за употреба. В случая имаме бяла база, която бяла база може да се нанесе както сама по себе си, така е в съкнал вариант, така и може да се тонира в 9 цвята. Сам при вас най-вероятно имате картел или каталог, ако не в машината за тониране има база данни. В новите ни кутии на новите ни продукти, както после като се изчерпват старите, имаме едно предимство, което е лесно и за вас. Тук нямаме все още, това са старите кутии, но новите кутии има един QR код, както на стената и на предатина. Има безплатно приложение, което няма тегли, сканира кода и кода веднага го препраща в нашия сайт, където са видеоклипове и там може да види на място стъпките и по-подробни такива описания, принципа на работа и действия. Това ще ви покажа тук съвсем на бегло, такова общо понятие и днес коментираме вече какви грешки се допускат, да може да обяснявате на клиентите. В случая базата се тонира в 9 цвята. Аз ще ви направя сега едно пано в един от тези цветове. И вътре има едно найлонче. Когато тръгваш да тонираш ти найлонче, нека другата мазилка не го хвърляш. Защото е на варова основа. И после го слагаш обратно. Да вържа на обекта, като си го зачисти, да мога го запечатва, защото прави корел отгоре. Другото, където е, когато искаш една малко по-насам, просто визуално да погледнеш, като вземеш бялата база, когато не е обработена, сега стои тук са такова, как е мека. Обаче, виж тук колко и кръсташ, когато го дигни за да продукт. Не за да го тонираш, в началото ще ти много. Махаш на лънчето, пускаш на миксера. И на тези минутки да можеш да отпуснеш, защото има текстурна добавка, да може да отпусне. Параш се, капваш се по работа вътре. Те да избягаш от размъкване в различните кофи. Тъй като съвет. Ако можеш отведнъж, няма проблем, но според мен те ще е по-лесно. И после на лънчето слагаш се го обратно вътре. Да, на обекта, защото аз като правих монстрите, забравих кофата отворена. И аз да го дървеш. Как коляса? Вижте, вътре няма проблем. Нека е. Обаче ще почва да пуска пъпуци. Това нещо на обекта си го зачиства, затвете на лънче. Защото като го няма и почва да правите. Това е първа грешка. Какво ще стигнем и до другите. И отделно те ще избягаш размъкване да не се надива по-раната горе в капака. Значи инструмента, който се работят тези ефекти, по принцип е такава или подобна маламашка. Идеята каква е, няма остри ръбове. Защо? По-късно ще видите. Идеята е после като се обработва и структурира различните ефекти, да няма остра ръб, да не го надира. Да може маламашка да бъде по-ефектно. В случая тук демонстрираме ефекта Story. В каталога са направени 4-5 ефекта такива много горе масови. Така като подсказка, а вече който се занимава с такива ефекти вече в професионална серия, те там момчетата и бригадите вече се знаят, те там са какви професионалисти. Този ефект, след като нанесем сравнително равномерен слой, казваме равномерен,
Защото имаме и разходна норма. Вече, зависимост от ръката, някой може да го несе в по-дебел или по-тънък слой, но там вече си играе с разхода на материала. Основата, забравих да кажа, е силиконов грунт за мазилки. Може и да не са това. Защото после имаш дебелина на филма, който го скрива. Защо даваме силиконов грунт за мазилки? Идеята е, защото е абразивен, да се захване материала по-добре към него, да има по-голяма адхезия и отделно основата да може да изравнява съхненето на самия материал от голям ефекта, да е равномерен. И тук вече, след като нанесем тънък слой, равномерен, с инструмент изкуствена трева, почваме да си правим, да обработваме ефекта. Вече, в зависимост от това какъв е слоя, той може да стане по-дебел или по-тънък самия ефект. След това, тук ще изчакаме сега, защото не трябва време. По принцип, когато се прави на стена, докато почне да се оформя, се прави следващ участък. Тук грешките какви са? Значи, първата грешка, която я правят, е изчакват прямо дадено каре с нажданията. Снажданията са важни. На голяма стена, там един човек трудно да работи. Там трябва да са двама, някъде трима, зависимо от стената. Как мазилката? Да, за сам човек при нещо, може би някой колона, някои каренци, някакъв по-малък участък, където да има смисъл отвореното време да може да му стигне и да си го направи и да си го еднакви. На голямо снажданията и когато почне да пресъхва или изсъхва самия момент на ефекта, и са грешките, където се правят. Другата грешка, която се прави после, ще я покажа. Следващата стъпка е тук, като тръпни, вече почваме да оформяме ефект. Там ще ви кажа какви са другите грешки. Тук ще го оставим да съдни малко. Следващия ефект, който ще направим, е ефекта лава. Значи, има хора, които искат да си направят някакви гребни. В специализирани магазини има и този инструмент също. Това е около 3 мм зъби, които ти гарантира равномерност на слоя. Това е за хоби вариант, за някакви по-малки поленца, който не е свикнал. Който е свикнал, тя ръката му не знае какво време. След като нанесем равномерния слой, следващата стъпка е пак с изкуствената трева. Почваме да оформяме ефект. В случая пак импровизираме. Докато чакаме пак първата стъпка да тръпне да матира самия материал, продължаваме напред. Сега в тази ситуация пак ще изчакаме. Като чакаме, тук ще ви покажа вече на готов направен ефект. Значи там е първа стъпка, втората стъпка после ще я направим, за да може да стане така. Ще я видите малко по-късно. Тук на готово пано ще ви демонстрирам третия продукт, който се казва Верона, или така на жаргон някои вече му наричат металическа боя. Защото вътре имат финни метални частици, графитени частици по-скоро, които правят този ефект.
Не знам на каталог дали сте го виждали всички. Тук базата в случая пак е бяла. Както може да се нанася в бялата база, така може да се тонира и в съответните цветове по каталог. Мисля, че на машината на тониране ги имате базата ни. В случая продуктът е на варова основа. И варовата основа, но тя е много хидроскопична и пие много бързо първия слой. За да мога да работя, да имам повече отворено време, първия слой ще го запечатам с бяла база. Значи, това нещо може да се работи както базата, така и последващите цветове, както ще видите после това. Може да се нанасят с валяк, четка, гъба, в зависимост от ефекта и какво искате да постигнете. Ще първия слой нанасям, изчакам да дръпне малко. Като за първи слой бързо дърпа. Сега, тук вече можем да импровизираме. Какъв искам да ми бъде ефект. Както казах, имаме 3 варианта. В случая така за по-бързо ще ги комбинирам. Сега не знам колеги видяха ли първия слой, запечатвам бяла база. Така, тук вече, примерно, нанесъл съм, мога вече да си играя с цветовете и с нюансите. Тук веднъж техниката е на внасяне и на изваждане на материал. Веднъж го внесах, сега почвам да го отнемам. Мога да отнема само повърхностните участъци. Ако почнем да натискам повече, мога да отнемам и по-в дълбочина. Всичко е въпрос вече на избор и на фантазия. Тук може да се играят с други цветове. Може да вкара втори цвят, трети цвят, в зависимост от ефекта, вече всичко е въпрос на фантазия и въображение. В случая мога да вкарам някакъв пример. Айде ще преминем малко по-тъпо. Може да го направим на дадени участъци. Да, всичко е от базата тонирано в някакъв цвят. Цвета в същото случая тъмния е 5.11.3, светлия е 4.11.3. И тук вече пак на принципа на какво искаме да направим, можем да втриме, можем да извадим. Вече всичко е въпрос на фантазия и на ефекта, който желаем. Значи повечето такива продукти, където са доста голяма част е фантазия и импровизация. Всичко е въпрос какво искате да постигнете. Така, това е единия вариант. Другия вариант. Говорим различни техники. Само че нямам панела съответния цвят. Самия продукт може да се нанесе на цяла стена, обаче е много труден за работа. Защо е труден за работа? Заради дръгстените метални частици вътре. Най-вече при тъмните цветове. При тъмните цветове тогава проблема се вижда така на ярък.
с тази боя трябва много да се внимава, когато я правим на цяла стена. Два пъти. Защото когато валяците, знаете, като обработване с валяка, валяка вари нагоре-надолу. И като стигнем един път валяка нагоре и до него надолу, един път метални частици се дигат нагоре и един път надолу. И на тъмни цветове се вижда разлика като са. И става дефект. Вместо ефект става дефект. На светли цветове е много слабо или почти не се вижда. Затова трябва този, който работи, да знае какво прави. Много е специфично пред цяла стена. Нали, говорим гладка. Реално трябва да не се кара с напсо. Трябва, да. И са напръскани, също пръскана сме пробвали става, но там трябва да се върни. Просто човека, който го прави, трябва да знае какво прави. Иначе е много специфично. Зато и по-в хоби варианта го даваме за запечатки, за ефекти и най-различни техники. Тук пак можем да си я направим с четка хаотични движения. Както моделът. Можем да нанасяме си с хаотични движения, без да търсим някаква посока или равномерност. Примерно някакви линии, защото става просто. Другия вариант е, пак можем и с къбата на принципа на облачния ефект. По-късно, като ще видите, само че тук е във вариант на боя. В първи слой същото може да се повтори и в още един. Като изсъхне, ще направим още един, да видите каква е разликата. В момента е първи слой. Като самите кръгове пак хаотични, по-така вече там пак могат да се импровизират. В случая го направихте и за подложка. Друга техника, която можем да покажем, е в обратния вариант. Можем да вкараме тъмен цвят и после да го запечатаме в светъл. В случая запечатвам с тъмни. Тук зависи от ефекта, пак може да се импровизират няколко цвята. Зависи какво искам да получим. Тук ако има втори човек, докато единия вари напреди, другия може още на първия слой, докато е по-мокър, може да почне да отнема. Тук пак е на същия принцип. Можем да внесем материал, можем да извадим. В случая, аз ще го направя сега, ще внеса материал. Тук също може да стане и с четка. И също може да иска
според ефекта може да импровизира. Така. Тук беше след като е изсъхнал ефекта. Сега тук направихме първа стъпка, сега следва втора стъпка. Кога разбираме кога е втората стъпка? Когато пипнем, материалът трябва да е мек, но да не цапне. Намокряме с помощта на пулверизатор повърхността и съответно можем да внасяме допълнително с маламашката. И почваме да търкаме ефекта, докато стигнем до желания ефект. Значи, колкото повече търкаме и с лек натиск работим, толкова ефекта почва да се смачква или се заличава. В случая аз ще го оставя така. Когато са отцветени ефектите, тук трябва да се внимава с водата. На бялото и на по-светлите по-не се личи. На по-тъмни цветове, когато ефекта е на стената, трябва да прекаляваме, почва да стича. И някой път зависи от ефекта, чертичките остават видими. Тук е другата грешка, където я правят. В случая тук е ефекта магма в суров вариант. Сега ще направим втора стъпка. Принципът е същия. Почваме да натискаме, пак е ефекта до желания момент, който искам да спрем. Тук нарочно го натиснах малко повече, видите как почва да се заличава. Нарочно го направих и, както ви казах, тук си играем с дебелината на първия слой, който го направихме. Дали ще е по-дебел слой или не, ефектът става по-тин или по-едър, да го кажете. Това е как се преценим ние, но там казахме, че и разхода вече е различен. Тук е случай в бяла база. Вече като изчакаме да изсъхне ефекта, трябва да е почти сух. Се прави трета стъпка. Третата стъпка е циклене. В случая и пано го направих тази сутрин. Още малко ми трябва. Ако тръгнем да циклим преди да е почти сухо, може ефекта да се отлепи, защото таман тогава почва да стяга. Като циклим, защо правим това нещо? Където сме натиснали с маламашката при втора стъпка и с водата, някой камъч остава натигнато. Самия ефект, маламашката някъде е направила неравномерен филм. С цикленето е още една стъпка да можем да го изравним. Като тук слагаме по-голям натиск. И с цикленето ефекта почва да се изглажда. И почва отгоре да лъска. Става по-малко. След като изсъхни, както в цвят, в случай аз го направих бял,
Както може да вкараме цвят, така може да го направим и цветят. Казахме, всичко е въпрос на желание. Някакви въпроси, колеги? Как е постигнат този ефект горе в Кой е горе прямо? Този? Показвам. Този ефект е с една стъпка повече. Значи нещата са същи. Пак силиконов гнотокол. Избираме си цвят ли, безцветно ли ще бъде. Тук каква е разликата? На този. Тук трябва да оставим първия слой да се тръпне, да матира. Не да изсъхне, не да го направим днес и утре. Трябва да тръпне да матира, защото ако оставим да изсъхне и да правим последващата стъпка на другия ден, много бързо търпа и няма време ефекта да, после като го намокне с пулверизатора, няма време да го смачкаме, да го разлеем. И изчакваме го да тръпне, да матира и после, вече с движение, с каквито искаме, почваме да разнасяме. По-едри, по-фин, вече зависи какво искаме да направим. Или нещо друго. Зависи. Ще е въпрос на желание. И тук вече стъпката за изчакването. Единствената разлика е, че отново трябва да имаме една стъпка повече, основата да тръпне. Защото сега както е напрясно, тук ще фане коричка, обаче ако не чакаме отново да тръпне, там е прекалено много. И може да го почва да задира, да забачи. Тръпна. Може да може да не слой с това. В случай, ако правя без фон отдолу, ако има фон отдолу, ще стане по-ярък. Ефекта сиена, пак е по картел. Имаме бяла база. Както можем да работим като бял, така можем да я тонираме в дадени цветове по картел. В машините цветовата гама е има. Тук казахме в общия случай даваме същия, какъвто ни е цвета, същия фон да имаме отдолу. В случая тонираме в същия фон. Това се има еднослойно, като изсъхне в
същия цвят, нанася ми ефекта. Това е в общия случай, даваме му, когато иска тия ефекта да ви е по-плътен и по-наситен. Вече казах, който иска да прави импровизации, може 2 цвята, 3 цвята, фон може да е друг, само вече е въпрос на желание. Боята, контекст на спирит или интериорна вода също може? Значи висок клас боя, в случая даваме мата. Да не е ефтин клас. Да, на В спирит ефтините, да се примерно Мефисто даваме. Ще ви идва. Значи тая креда, вътре има повече креда. Той нещо ще се загуби, значи ефектът се загуби. И отделно няма да имаш време да го обработваш. А идеята е да имаш повече отворено време, да можеш да обработваш повече място. Сега при травертина нещата са двама, може би и 3 човека. В зависимост от стената и помещението. Докато при стената, тук е вече малко по-лъвкови варианта, на голяма стена и двама може би ще се оправят. Пак казахме, ако е за декорация, пано, колонка, нещо, може и сам. Но къде се допускат грешки на този ефект? Най-често срещаните грешки са прави ги на карета, особено където гледат клипа в интернет. Там момчето прави едно каре някъде около квадрат. И даже имахме такъв случай вече. Една голяма стена, пича сам си го правил. Точно на карета си стои, прави едното каре, второто вика, ама има снап. Значи, каква е грешката? Когато нанасяме, като е по-голяма повърхността, елемента на смаждането и на пресъхването е там е най-ключово. Но най-често е, когато нанесем боята, след малко ще видите, почват да обработват ефекта до там, където е спряла боята. А ефекта трябва да се обработва по-навътре, защото да тръгнем да нанасяме следващия участък, да може ясното да тръгне. А ефекта вече, той като го обработиш, той вече е направил релеф и като почне да дърпа и ние като преснем върху него, той го надкачва и става над. И другия момент е с пресъхването, да не се оттърне. И в случая, като спирит модената, нанася с четка, равномерен слой. Тук е, когато го нанесем по-тънък слоя, става по-фин релеф, обаче дърпа по-бързо. Когато го нанесем в по-дебел слой, ефектът става малко по-едър. Сега почваме да си обработваме самата повърхност с кръгови хаотични движения. Може надясно наляво, може отляво надясно, който както му е удобно. Сега на първо четене ще видите, че нещо тук не е добре. След малко ще видим какво се случва. Това е първа стъпка. Изчакваме ефекта да матира. Когато ефекта матира, като видим по даден ъгъл, тогава е готов за следваща стъпка. В случая ще изчакаме. С този инструмент може да се наноси и спирит модела в кръгови движения. Със същия инструмент. Да. Може да се нанася и ето това се получава в готов вариант. Защото нямаме време, доста време трябва. Ще го показвам в готов вариант. Ако имате някакви въпроси, докато изчакваме. Каква е разликата между сиената и модема? Значи, най-така опростено казано е също без тясно. Разликата е, че тук има по-едри, в пастата има по-едра креда, да го кажа, макар че ние частици. Защото като изсъхне, пак има някои цветове, където от съответния ъгъл, все едно както на принципа на пепечка си. И леко си причупва. Тази сиена какъв цвет? Или са били светове? Защото сега другата... Това е в цвят. Да, а иначе? Иначе тя е бяла. Бяла Бялата и можеш...
Да, и тонира няма потиск. По каталог. По каталог. Кои цветове? Основата прави същия цвет. Защото на лимонената Словата може и влиза, вече зависи това, което си както си. жълтото не са или В 4 спаса. На жълто може да вкараш друг цвят. Още малко трябва, но съкращаваме процедура. И следващата стъпка почваме да оформяме самия ефект. Самия ефект е пак са с кръгови движения, без натиск. Сега нарочно го избързах. Когато избързаме, има участъци, където не е матирал ефекта, почва да провлачва. Замазва се. Или изчакваме още малко да го оформим, или просто изчакваме самото място да матира. Правим и където е матирал. Нарочно го направи да го видите. Това е също, така да кажа, като провлачи. Ако изчакаме прекалено много, после да го дообработим, да присъхне и почва да го вадим. Това е друга като грешка. Имаме база или една боя, един слой боя, която е тонирана в същия цвят. В случай е бяло. Ако е друг цвят, трябва да е съответно цвета на ефекта. Прави се подложка. Това е за плътност на ефекта, който искате. И после, след като изсъхне боята, почваме с ефекта. Ефекта се нанася пак с четка, с някакви хаотични или прави движения, зависимост, кой как харесва, няма някаква точност. Идеята е филма да е долу-горе равномерен. Ако нанесете по-финно по-тънък филм, ефекта става малко по-фин. Ако нанесете малко по-дебелослойно, ефекта става малко по-едър. Обаче, когато е в по-финния вариант, отвореното ми време е по-малко. Нанасяме дадения участък и почваме да оформяме ефекта с кръгови хаотични движения. Няма значение наляво, надясно, надясно, наляво, който както му е удобно. Това е първа стъпка. После втората стъпка. Втората стъпка, когато трябва да я направим. В даден участък, който сме нанесли, като погледнем по даден ъгъл или на стената, ефектът трябва да е матирал. В случая тук ще изчакаме малко, да може да матира. Следващия продукт, който ще ви покаже е Верона. В случая ще запечатам с бял. Тъй като казахме, че е наварвал основа и върта е хидроскопична и много бързо изсмуква и изпива първата ръка. И сега на техниката пак внасяме или вадим материал, може по няколко начина. Може с четка, може с валяк, може и с гъба. След като матирам тук на сиената ефекта с чист инструмент,
почваме вече да го оформим. С кръгови движения без натиск. Въртеливи, почваме да оформим ефекта. Някъде, ако ни завлече нещо, чистим си инструмента и съответно си да оформим. И така получения ефект, като изсъхне, остава. Сега като е мокър, вътре има едни частички, като перлички, много фини. Не се виждат, като изсъхне, ще се изострят. Така, продължаваме с дървото. Край изсъхне. В момента внасяме. Ако искам, мога и да извадя. Това е вече желание, кой как иска да му се получи ефект. Някой, ако иска, може да вкара допълнителен цвет, за да подчертае нещо. Пример. Ще импровизирам. Пример. И така може да си играете вече с допълнително цвете за спред въображението. Това е когато е готов вече изсъхнал ефект. Ефекта, говорим за травертина. Сивото, което правихме, е тонирал в сив цвят, така ли да разбирам? Так, значи в случая е тонирано в И1, ето си. Когато е мокър, стои по-тъмък. Като изсъхне, се светля. В случая ще ви покажа историята е този ефект. Ще го направя само чип бял. В случая на травертина каква е основата? Дадената стена, основата е силиконов грунт за мазилки. Защо го препоръча силиконов грунт за мазилки? За да може, понеже е абразивен, ефекта да може да стане да захване по-здраво, да има адхезия към основата. И другото му предназначение на грунта е да може самия ефект да има еднаквост на съхне. За да може, като нанесем дадения участък, да го обработваме едновременно. Не някъде да пресъхне, някъде да е още влажно. И в случая вече нанесли сме грунта, изсъхнал е. Тук можем да месим цветове.
също има опция. Пример. Първата стъпка е нанасяне равномерен слой. След като нанесем равномерния слой, с инструмент изкуствена трябва почваме да оформим самия ефект. След като оформим ефекта, тук пак си играем с дебелината на слоя. Ако е по-дебел слоя, ефектът ще стане по-дебел, ако е по-тънък, ще стане по-фин. Като тук пак казваме, вече в дебелина имаме разход. Като разходът осреднен е някъде около килограм и половина на квадрат, но пак зависи от ефекта. Може и повече, може и по-малко. Зависи от ефекта и вида ефект. И това нещо, това беше първа стъпка. Втора стъпка изчакваме на последващо обработване. Ефекта трябва, като го бутнем, да е мек, но да не цапа. И когато стигне до тая фаза, почваме да обработваме. В случая тук съм го налазал предварително. Това е ефект мъкнат. Понеже да има време да дърпа. В случая някой иска може да пипне, меко е, но не цапа. Това е готово за втора стъпка. Ще прави кора, но не цапа. Каква е втора стъпка? С чист инструмент и пулверизатор почваме да намокрим ефекта. Да го навлажним. Извинявам се, защото не намокрим, ще стане страшно. Можем да вкараме допълнително вода през паламашката. И почваме с лек натиск в началото. Даже малко и закъснях. И почваме да обработваме ефекта до желаната. Колко повече го натискаме, толкова повече ще ляга. Следващата стъпка, трета стъпка е, когато е почти сухо, напипане с суха маламашка и инструмента, ефекта почва да са цикли. Защо са цикли? Да може да добие една гладкост на повърхността и когато си го обработвали някоя прашинка, зрънци или топче може да остане по-високо, по-ниско, да може да се оттегли. И ефектът е готов. Ако искам да надграждаме, вече начините ги видяхте. С боя, с верона, с цвят и така нататък. Верона може да се нанася също дослойно, трислойно, хаотично, с четка, с гъба, някакви такива ефектчета, като сиената. С
този инструмент за облачния ефект може да се нанася и модена, пясъчния ефект. Това е крайния. Кръгови движения, само че с пясък, с модената. Това е добавка към този инструмент, за какво може да се ползва. Тук му трябва още малко да сръпнем. Колкото повече заглаждаме, толкова повече ефекта са разсилва. Това е с такава краткото време, което разполагам. Пак казвам, ако имате въпроси, заповядайте.